жива, който и там да мини под него за здраве. Има ли червена праза? Носите ли? Взимаха вода наистина, ама... Билинки, билинки, я да ми седи малко древа тук да запалим един огън. Пойм да ядеме. Да. Значи тук да го нападем, да го прескочим, че да нахопля двоите. Не е огън това. Няма ли един поп да дойде и да ги анатамоса всички тия за практикуване на езически ритуали, бе? Не. Няма ли един свещеник? Я сега, моми, дайте и венеца да миним и под него за здраве.
Да. Много се готи. Кръсти са бобичките. Не знаеш ли нашите комбинирани ритуали езическо-християнство?